Здравейте отново. Ето тук вече сме наслагали върховатата паропропусклива мембрана. Ето и ватата. Чай да пуснем, то пък не мога тъй. Пуснем светкавица. Ето ватата. 10 см вата има вътре. Горе има мембрана. Подлепяме. Подлепена е тук. За да не изпуска пара. Тук ще го оправя сега. Ще го залепя хубаво. С накнал в лепенката. Горе е залепено навсякъде. Пълно е с вата. Ето. Как е отвътре. Тук с нощче до някъде стигнах. Сега ще го дооправя. Тук ще го забърна хубаво. И дюшем ето пода. Мембраните. Тук имам още работа, но после да обърна прозорците. Мисля с дърво да ги обърна. Да стане по-красиво. И така, лека по лека. Картон сме купили. Вата има за тук за едната стена. Тук на тая стена има малко като предверие. Ще го изолираме него към него, пък евентуално по-късно ще изолираме него. Лека по лека действаме.